Здравейте, скъпи приятели! Започваме отново по този традиционен начин в края на 2013 година, преди началото на светлите празници, които ни предстоят. Но отново доста въпроси сте изпратили в тези наглед не така наситени с събития в спорта дни. Естествено, по-голямата част от темите, които ви вълнуват, са насочени към това, което ни очаква през 2014 година. И ми се ще да започна с въпроса на Мирослав Червенски, който е свързан с провеждането на квалификациите през идния сезон във Формула 1. Ще има ли промяна в формата им и при положение, че пилотите ще трябва да пестят гориво в хода на състезанието, ще могат ли да използват на 100% капацитета на колите си в съботния ден? Няма ли това да доведе до много голяма разлика в представянето на някои пилоти и екипи в квалификацията и в състезанието? Наистина много интересна тема повдига Мирослав Червенски и онова, което бих могъл да кажа по нея, е, че всъщност в самия формат на провеждане на квалификациите няма съвършено никакви промени. Специално погледнах отново спортния регламент, точка 33 в него касае провеждането на квалификацията. Всичко е така както до сега, като времетраене, като начин на използване на техниката, така че действително ще има много сериозни разлики, вероятно в скоростта, която ще демонстрират пилоти и автомобили в съботния ден и в неделя. Любопитен поглед към темата квалификации не очаква в съвсем близко бъдеще, защото с тези толкова комплицирани, толкова сложни, но и толкова важни системи за генериране на енергия и за нейното повторно използване в хода на всяка една от обиколките в квалификациите, темпото ще бъде много, много по-добро, отколкото в много големи части от състезанието. Кой как ще използва тази техника и в хармония с гумите, с всички други промени, които ще настъпят във формулата, ще е безкрайно, безкрайно любопитно. Следващата група въпроси ни е изпратил Динко Тане. Благодаря му първо за добрите думи и за дългогодишния интерес към нашето списание и към онова, което правим. Първият му въпрос е свързан с пилотските лицензии, с това дали има минимална възраст, под която не може да бъде издаден супер лиценз. Първо нека да кажа, че супер лиценза е оторизацията, която FIA дава на пилотите за управлението на изключително мощни и силни автомобили. Става дума не само за автомобили във Формула 1, а както FIA формулира тази категория суперколи, става дума за автомобили, при които съотношението тегло конски сили е приблизително 1:1, т.е. е една конска сила на 1 кг тегло и нагоре в тази своеобразна йерархия на възможностите на автомобилите във Формула 1, приблизително тези цифри са от порядъка на 11 конски сили към 1 кг тегло, 11,5-12 дори. Тъй че супер лиценз по принцип получават пилоти, които могат да управляват много силни коли, включително и в оффроуд състезанията, в Люман и така нататък. Пилоти, които задължително са навършили 16 години, т.е. има задължителна минимална граница, под която не може да бъде издаден супер лиценз. Естествено, за да получи супер лиценз, освен навършени 16 години, един пилот трябва да има достатъчно добри резултати в малките категории, в които се състезавал, преди да стигне до желанието да получи авторизация за състезание в висшите форми на автомобилизма. Предполагам, че този въпрос е инспириран от все по младите състезатели, които навлизат в автомобилния спорт, но все пак в FIA съществува подобна минимална възраст, под която не би могъл един пилот да получи възможност да се състезава в силните автомобилни шампионати. Някога в историята на спорта пилоти не са имали право да карат състезателни автомобили без да имат шофьорски книжки, зависи от държавата, от регулацията, на различни възрасти са получавали правото да се състезават легално в надпреварите, които се провеждат на дадена
територия. Следващият въпрос също е много интересен, свързан с историята на спорта на Динко Танев. Имало ли е състезания във Формула 1 на други настилки, освен на асфалт? Сигурно да. Кога, къде и как общо взето? Темата също е интересна. Имало е действително надпревари, които са се провеждали на бетонни настилки, както и върху тухлената повърхност на Индианаполис. Самото състезание в Индианаполис между 1950 и 60-та година е било част от шампионата във Формула 1. А може би много от вас знаят, че пистата в Индианаполис е покрита с асфалт съвсем наскоро. Много-много години наред тя беше, особено в виражите си, покрита с тухли. И не случайно до ден днешен старт-финалната права е ознаменувана с запазването на един ред от тези прословути тухли. Имало и състезания върху бетонни настилки, като Авус в Германия през 50-те години, преди войната, разбира се, също. Тъй, че Формула 1 действително не се е провеждала единствено и само върху асфалтови покрития. Ако човек тръгне да се рови, убеден съм, нямах време достатъчно, за да погледна и така историята на други състезания, за да се потърси, вероятно, ако не е цели, то поне някакви части от писти в миналото не са били покрити също с асфалт. Следващият въпрос е свързан с използването на дизелови двигатели във Формула 1. Водени ли са разговори с отборите за разработване на дизелови двигатели по подобие на това, което се случва в Люман през последните години? Да, водени са такива разговори. По времето на Макс Мозли, последните години на неговото управление на ФИА, имаше интензивни консултации по тази тема, но за сега тя е оставена на втори план. Поне в близко бъдеще не се очертава възможност да наблюдаваме и автомобили във Формула 1 с дизелови двигатели, но нека да не бъдем абсолютно убедени, че това няма да се случи в по-близка или по-далечна перспектива. Още един въпрос, който е съвсем различен. Каква е причината да отпадне кръгът от ВРЦ в България? Как да ви кажа, причините са много. И колкото и да е странно, е една от така групата причини, която накара ФИА да не търси допълнителни контакти и възможности за продължаване на това състезание в България, беше липсата на добра атмосфера и на, как да кажа, значи четох много внимателно репортажите, които бяха направили част от така топ журналистите, пътуващи на всички състезания в световния рали шампионат, които са пък в пряка връзка с комисарите. Техните наблюдения бяха свързани с това, че наборовец и организаторите и публиката някак не приемаха това състезание като нещо, което ще се случи отново, а само веднъж. Организацията като чиста организация беше на ниво. Парите също като така събитие може би не биха били чак такъв голям проблем, както мнозина си мислят, но за да се случват подобен тип състезания, трябва да се полагат изключително много усилия. Така бих отговорил на този въпрос. Усилия много в продължение на много години и от много хора. Нещо, което не се очертаваше да е ситуацията в България. Получихме състезанието като един жест. Това няма какво да го крием. Като един жест от страна на Макс Мозли, на ФИА, към подкрепата, която те имаха от страна на Георги Янакиев през многото предишни изминали шампионати, сезони, промени в правилата, промени в структурите на спорта. И в крайна сметка, за да запазиш една подобна позиция, се нуждаеш от страшно много неща, които ние нямаме и които ние дори не искахме да доразвием. Предполагам, че много хора знаят каква е ситуацията в българския автомобилен спорт в момента, как се стигна до нея, а след достигането на този своеобразен връх, нали, участие в световния рали шампионат, нещата тръгнаха изключително рязко надолу в страшно много посоки
и излизането от кризата е много, много трудно. Не, че разбира се, няма начини, по които това да се случи. Последният въпрос на Динко Танев е свързан с това, кои известни пилоти, освен Жак Вилньов, Ралф Шумахер, Себастиан Борде, използват по време на състезание очила. Има ли, защо не се правят достатъчно корекции на зрението? Изобщо една много интересна медицинска тема. Да, има също много пилоти, които и в момента се състезават, използвайки очила. Има и такива, които са с коригирано зрение, с контактни лещи. По принцип, ФИА постанови в последните години едно изискване към пилотите в абсолютно максимална степен да се избягва използването на очила поради съображения за сигурност. Съвсем естествено е. И най-добрият начин за коригиране, за така добра работа на пилотите в кокпитите, без да изпитват какъвто и да е дискомфорт, свързан с изменение в своето зрение, разбира се, е оперативната намеса. Правят го конкретно в момента. Не бих могъл да кажа кой последен си направи подобен тип операция, но зрението се следи постоянно при всички състезатели и всеки намира начин, по който да направи така, че това да не бъде никакъв проблем за него. Още една много голяма група от въпроси ни е изпратил Радостин Георгиев, но с нея бихме могли да се срещнем, да коментираме по време на някои от следващите ни срещи. Благодаря за вниманието и до скоро!